Чакай, ето ти това и това. Защо бе затворите? Няма паве, грузин такъв. Подготвил съм се за велика битка. Айде, яваме, бе! Тук е страхове. А няма ли да ми спомнеш името, бе? Запознахме се в една игра. Запознахме се на LARP Kit PvP-то. Яво ми, бе, ей! Мръсник. Изнасям се. Знаеш ли, че има Kit PvP 1? LARP Kit PvP 1. Kit PvP 1. Няма такъв. Аз съм вече... Аз не мога да се телепортирам. Аз не мога па. Защо не мога да маркетирам, бе? И кажи къде, аз съм на 7-о място в класацията, той е на... Знаеш ли, че си на 5-то място в класацията? Имаш точно 2000 и нещо кила. LARP Kit PvP, LARP Kit PvP. Ама що не знам, не мога. LARP Kit PvP, LARP Kit PvP. Не знам, що не мога. Сега. Добре. И ето, сега мога. И съм там. Къде си? Аз отивам при къщичката с Кит Пайро. Там в планината. Идва някакъв. Стев 3. Това го псувахме. Това се псувахме, с нея се псувахме. Помощ! И помощ! О, биго! Какво става? Чакай. Държа пушка. Я виж. Можеш някой път да питаш фенове на Крипър 9001. Може някой път да играете с нас. Ще го преба в стаичката. Ей, скайпът ти е свинята, да не си отгледам от свина, бе. Ти е надолу. Ми. Бие чешмата. Йони Стев, който го псувах. Искам да напиша. Има някакъв при къщичката. Не слушай. Браво, само има.
По-тихо. Съжалявам. Нали трябва да четеш и да пишеш? Какво ме удари, бе? Не видяхте. Какво стана? Така, бие ме някой. Ти къде си? Аз съм Кит Кактус. Убиха най-бързи. Аз съм... Къде си? Беги! Аз съм в кота и се качвам. Как си, Дарк? Това ти ли си, бе? Мри тук. Я бъди на стълбата. Гледай към стълбата. О, този е мой. Остави ми го. Този е мой. Бум, чик-чик. Бум, чик-чик. Бум, чик-чик. Да падате. Омеле става долу. Аз е тук сам ще се стрелям. Не ми идвай пред оръжието, ей. Аха. Аз имам Хълк. Ясно ли е, бе? Мани, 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 мани. Убиха ме. Убиха ме. Помощ, помощ. Уй, мани, мани. Мани, натълпаха ми стария задник. Убиха ме. Край, идвам с... Човек ще ги плъзна на минус 15 спид. Ендър Крипър, някакъв се е кръстянин. What the hell is this? После ще ми го пратиш. Това е клипа. Мани, мани, мани! Изчукахме! Изчукаха ме! Помощ! Мари! Помощ! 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 Това ли ти е помощта, ей? Къде сте, бе? Мани! Аз отивам в колата, а ти? Не! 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 Не!
Edwin! Edwin! Edwin!